Чудите ли се защо, когато организирате брейнсторминг след обяд, екипът ви е свръхкреативен? И по кое време на деня срещата с клиент ще приключи с сключване на договор? Хрономоделирайте работния процес според науката за циркадните ритми и хронотипа. Накарайте енергията на работното място да работи за вас. Акта Юни, разработена от Идеи на ЕОД и Католическия университет в Лювен, Белгия. Created using Powtoon.